Окей, хора, значи това са супер много топчета, обаче днес ще скрием само ето това. Това е нещо като нов тренд, просто скрием го ето тук под това дърво, ето тук, зад шишарка и зад ето тази скала. Ето това е хайдера, не мога да му покажа лицето, обаче това е хайдера. Тук той го скрие. И тук се вижда леко. Да, зад ето това дърво, пази си хайдера да не ти се види лицето. Значи, ето зад това дърво, ето този блок и ние сме точно при второ училище, до второ. Ето, това е около, където е скрито. Ето тук на това дърво, безплатно е. Който види това видео и който иска да си го вземе за безплатно. Чакай, и до второ СУ, до кафенето малко по-нагоре. Да, ето тук. Ето тук е, там има едно кафене, дайте да зумна. Само ако фокус. Ето тук. Ето тук, точно на задния вход на второ училище. Ето това дърво. Ето там в корените е скрито. Който иска да вземе и да си го намери. Ето тук също още. Това е улица около. Това е всичко около дървото. Ето тук. То е едно на такова пракче. Трябва да се качите.